Да отидем да проверим кога е приемното време на директорката, която се държи като кралица. Госпожо Танева, наивно е да смятате, че може да избягате от мен. Ще ви се наложи да разговаряте. Вие сте длъжностно лице, директор на училище. И дължите обяснение на въпроса как гарантирате сигурността на децата. Извикахте полиция, сега изчакайте. Хапете ме като животно. Може ли да ме хапете? Вие нормална ли сте? Нормална ли сте? Какво изготвяте? Защо ме хапете? Излезте. Ма как ме хапете? Как си позволявате да ме хапете? Излезте от тук. Ухапахте ме. Излезте от тук. Причинихте ми лека телесна повреда. Не е нормално и директор да хапе като питбул. Имам градинка на рамото от нея. Остана да покажа и следите от захапката на директорката Татяна Танева. Алекс, вижда ли се следата? Не, още малко. Чакай. Помагай, разсъбличай ме. Ужас. Чакайте, така стои. Направи зъбите се виждат. Сега трябва да ме вакцинират срещу бяс.